Здравейте! Бихте ли представили тези прекрасни момичета и момчета? Всички те са от Индонезия. Името на групата е Мохимба. В момента те са на европейско турне и ще се включат в три международни фолклорни фестивала в България, в Турция и в Босна. В кой фестивал участваха тук в България? Те точно се завърнаха от международния фестивал Музите в Созопол, където спечелиха голямата награда. Той се проведе между 12 и 15 юли. Чухме част от техния репертуар, но какво е най-характерно за индонезийската музика? Интересното при тях е, че освен традиционна музика, която е по-специфична, те успешно могат да комбинират и изпълнения с по-модерно звучене, като например «Мама Мия». Всичко това се случва с традиционния инструмент «Анклунг». Какво представлява този инструмент? Наричаме го «Анклунг». Прави се от бамбук. Интересното е, че всеки един изпълнява само една нота и съответно с другите инструменти могат да направят цяла песен. Впечатление правят и различните видове носии, в които са облечени музикантите. Какви са те? Всеки един от тях е облечен в носия от различен край на Индонезия. Знаете, както и в България, традиционните носии изглеждат по различен начин, в зависимост от кой край са. Било то от София или от Пловдив. Ние имаме 34 провинции, които представяме чрез разнообразните носии от най-западната до най-източната част на Индонезия. А всички те са родом от остров Ява, нали? Да, те са ученици от гимназията и живеят на остров Ява. Там всичко е много цветно и красиво, каквито са и носиите им. Обикновено различните провинции се различават според цветовете, материите и кройката на облеклото. Всички те са обединени от едно – изкуството. Но как успяхте да ги съберете и да постигнете такъв синхрон, да направите така, че да зазвучат в едно?
За това ще ви разкаже повече техния лидер след малко, но аз бих искала да кажа, че всички те са обединени от страстта си към музиката. И още, музикалният инструмент Анклунг. Това, което те се опитват да правят, е да го промотират в целия свят, като преди да дойдат тук са имали обиколка и на Австралия. А от тук насетне какво им предстои? Къде продължава турнето им? Остават в София до 19 юли. След това ще се отправят към Босна, след което към Швейцария, а оттам и за Холандия. И накрая се прибират в Индонезия. Здравейте, казвам се Молуана. Аз съм лидерът на групата Анклунг Мохимба. Идваме от град Бандун, който е столицата на Западна Ява. В България сте, тъй като участвахте в фолклорния фестивал Музите в Созопол. Какво се случи там? Това е един прекрасен международен младежки фестивал. Много сме щастливи, че участвахме. За наше голямо щастие спечелихме голямата награда в категорията за музикални инструменти, както и още отличия за участниците в нашата група. Безспорно инструментът е това, което много ви отличава и което е направило впечатление на журито. Как се свири на Анклунг? Както вече разбрахте, това е един много специфичен инструмент, създаден от памбук. Най-важното за него обаче е, че обединява музикантите, тъй като с него не може да се свири отделно. Необходимо е да бъдат няколко човека, които да свирят различни ноти и така да се сформира музикално изпълнение. Успешно обаче изпълнявате както традиционна индонезийска музика, така и по-модерни песни. Да, това също е интересно. Необходима е практика, но освен специфичната национална музика, можем да пресъздадем и всичко друго, без никакъв проблем. Репертуарът ни наистина е голям. Този инструмент може съвсем спокойно да се адаптира към западната музика. По време на фестивала ние свирихме не само индонезийска музика от моя регион в Западна Ява, но и от най-западната до най-източната част, от остров Суматра до остров Папуа. Също така и международни хитове, като музиката на Beatles, ABBA, та дори и Травията на Джузепе Верди. Mamma Mia to the opera song like La Traviata from Giuseppe Verdi.
Какво е за вас да бъдете лидер на тази група, да работите с толкова много млади и талантливи хора? Най-напред бих казал, че е истинско предизвикателство. Разбира се, всички те са между 16 и 19 години. Някои от тях са все още в гимназията, други току-що са постъпили в университет. И както някои хора твърдят, това са най-палавите години на тези деца. Но аз се чувствам много щастлив. Харесва ми да работя с тинейджери. Те са изпълнени с енергия, която е хубаво да влагат в нещо положително. И за мен е истинска радост, че са избрали музиката. Събирайки ги като група, за мен е най-големият успех. Вие сте едно цяло, но всъщност всеки изпъква със своя индивидуалност. Ваша ли беше идеята да бъдат облечени по този начин? Това е моя, тъй като това, което искам, е да популяризирам индонезийската култура по света. Където и да отида, аз не казвам, това е моята група, това е моят град, за да изтъкна конкретен регион. Винаги казвам, ние представяме Индонезия. И най-добрият начин за това е да покажем какъв е нашият произход, каква е спецификата на музикалния инструмент Анклунг, какво е разнообразието на страната ни. Ето защо ние изпълняваме разнообразна музика от всички краища на Индонезия. Танцуваме танци, характерни за различни региони. Показваме носиите от всички краища на Индонезия. Програмата ни е много богата. А какво изразяват танците, които изпълнихте? С нашите танци ние искаме да покажем различните региони на Индонезия. Нашата страна има различни етнически групи, които се характеризират с различна музика, с различни традиции, с различни танци. Например, едно от изпълненията, което ви показахме преди малко, е специален танц от източна Суматра. Характерно за него е, че е много жив, много енергичен. Целта му е да приветства публиката, изпълнява се на различни видове церемонии. Желанието ни беше да приветстваме и българската публика да дойде в Индонезия и да види красотата на нашата страна. We are looking forward to you to come to Indonesia as well.